Още с анонсирането му преди няколко месеца, новото антитерористично законодателство събра редица противоречиви коментари. Правозащитни организации веднага видяха в изменението на нормативната уредба развързване на ръцете на силовите структури, както и опасност от ограничаване на лични свободи. Според законопроекта, жилищата ни, както и училищата и детските градини, могат да бъдат използвани от съответните органи, ако сметнат за необходимо. Същото се отнася и за автомобилите. Ако с лека ръка се откажем от постигнатите чрез векове развитие стандарти за свобода и човешки права, то терористите постигат целта си. В сблъсъка на свободния свят с тероризма не можем да допуснем свободния свят да изчезне. И тук не става дума за теоретичен дебат или дилема свобода или сигурност. Такъв дебат няма и не може да има. И ясно е, че човек, който се притеснява за живота си, не може да се нарече свободен. Но нека не забравяме, че сигурност без свобода е характеристика или на затвор, или на тоталитаризъм. Патриотичният фронт ще подкрепи този законопроект на първо четене. Ще участваме активно, ако има и разумни предложения между първо и второ четене. Истината е, че по някои теми, всъщност основните теми, сигурността на българските граждани, териториалната цялост на България и нашата независимост, не трябва да си играем на опозиция, управляващи, и в това отношение някои от колегите, въпреки че са опозиция, взеха едно мъдро и, бих казал, национално отговорно решение. Всичко останало би било един евтин популизъм, от който най-накрая, или по-точно винаги, страдат обикновените български граждани. Подкрепяме законопроекта, защото ние, народните представители и правителството, поемаме една определена голяма отговорност да, към българския народ, да браним нацията и да браним европейската цивилизация, които, забележете, всички вече сме убедени, че в мащаба на времето имат своят системен характер на заплаха и тоталност на заплахата по място, характер на обектите и живите хора от децата до възрастните и вярващите в съответните храмове. Разбира се, че много са тези, които са за, много са тези, които са против. Аз смятам, че не трябва да имаме абсолютно никакви притеснения за приемането на подобен законопроект. Защото нашият ангажимент е да противодействаме ефективно на потенциалните заплахи за сигурността на страната и, разбира се, да ограничим възможността за подготовката и извършване на терористичен акт. С окончателното приемане на текстовете ще се регламентира и участието на армията в противодействието на тероризма, като военните също ще получат големи правомощия. Второто обсъждане на антитерористичния закон остава за след ваканцията.